Всеки път тренировки с Цецо са супер хард, но в момента шпаковахме онова там тъмното, където се вижда, служихме водобрани и залата оправяме се, загряваме и тежки спаринги. Значи добро утро на всички. В момента е 6:05-10, нещо от този сорт. Сега в момента се оправих, направих си кафе и ще ходя да тренирам в фитнес с моят треньор. Днес ще взема през целия ден с мен да видите какво правя от 6 часа до 10 вечерта, преди да си легна, да имате някаква представа какво се случва. Вече е към 6:20, тръгваме вече към фитнеса с кафенцето. Трябва да видим и другия сак, който ми е в колата и него да го оправя. След като го оправя, трябва да се качам вече към фитнеса, да почвам да се оправям, да загрявам, че Цецо като дойде и трябва вече съм готов да може да почнем тренировката. Ще пускам и някакви кадри от самата тренировка, да видите как тренирам и какво правим. Всеки път тренировките с Цецо са супер хард, много се измарям, после след тренировките се оправям и отивам на работа при баща ми. Той се занимава с външна изолация и ходя при него да се уча да работя и да вада някакви пари, защото знаете, че да тренираш не е много ефтино. Трябва това с добавки, екипировка да си купуваш почти през всеки месец и си е бая. Тръгваме вече за тренировка. 6:30. Горе-долу до 5-6 минути ще съм в фитнеса. Трябва да почна да загрявам. И Цецо горе-долу към 7 часа ще е в фитнеса. И когато дойде той, почва вече тренировката. От мен се иска само да загрея, докато нали още не е там. Хубаво да няма някакви контузии. После след тренировка само набързо се оправям, върнам се едно душче, оправям се и отивам на работа. Ще ви покажа горе-долу какво правим и на работа, да видите какви работи правя през деня, да може горе-долу да придобиете някаква представа какво се случва и какво правим ние бойците, за да може да сме подготвени и да излезнем на ринга да се бием. Днес също, освен тренировката, която сега ще направя сутринта с Цецо, след работа, като свърша, трябва набързо да се оправя отново, да си разкарам кученцето. След като го разкарам кученцето, горе-долу имам, да кажем, нещо от сорта на 20-30 минути да си стегна пак багажа и с Цецо ще ходим в Пазарджик да играя спаринги с Рибата и с другите момчета от Спартак Пазарджик. Съвсем скоро ще обявим клуба, който правим в момента с Цецо. Ще се казва Пловдив Файт Клуб. Днеска трябва също да ме обявят като нали, треньор в клуба, по-скоро нали, помощник треньор на Цецо. Ще имаме и треньор, който ще е само за децата, Магдалена. Пристигнахме вече, съм на паркинга на фитнеса. Така като гледам на паркинга, в момента съм само аз и още една кола. Димек няма да има почти никой в фитнеса. Отивам да се оправям и се виждаме скоро вътре. Влизаме вече в мола. В момента тренираме в Мол Плаза, в фитнеса Next Level. Има много хубави уреди на Techno Gym. Има си такъв с боксови круши. Тук идваме на кондиционни тренировки при другия Цецо. И тази година най-вероятно ще
кача някаква категория. Най-вероятно ще почна да игра на 8-6. Сега в момента ще искам да натрупам мускулна маса. Вече сме в мола, качваме се. В момента сме на третия етаж, трябва да скачим на четвъртия. Правим един чек и отиваме да се трепим. Почваме загрявката. Първо винаги почвам отгоре надолу. За мен загрявката е най-важното нещо и може би разпускането след тренировки. Даже не е толкова колкото самата тренировка. Преди тренировка също правя, винаги преди самата тренировка пускам 3-4 рунда бой сянка, да може да ми влезне в режим на работа тялото. Сега за тренировката ще трябва да направим 5 рунда бой с сянка. След това имам 5 рунда чувал с 5 рунда колело. Сега почваме втората част от тренировката. Тя включва чувал 3 минути и колело 3 минути. То се вижда колелото. И това ще е третата част. И сега първо почваме от дебелия чувал, след това отивам на колелото. Общо взето това е тренировката за днес. Сега след малко отивам да работя. Свършихме тренировката, отивам да се оправям и отивам на работа. Сега ще видим какво е положението. Мисля, че съм добре за 87 кг след тренировка. Повече от перфектно. Сега се оправихме набързо. Хвърляме нещата в колата и потеглям и отивам да поработя днеска малко. И вчера по-голямата част от работата я свършихме. Вчера горе-долу шпакловахме около 120 квадрата шпакловка, мрежа с 2 ръце. И днеска не би трябвало да има толкова много работа, поне се надявам, че и петък. Пък и най-малкото, че вечерта ще ходим с тренера отново в Пазарджик да тренираме. И да не се изморя много, но няма как
Сега най-малкото отивам на работа и не мога да си правя някакви такива криви сметки. Днеска няма да има работа, утре няма да има работа, ще има работа и така нататък. Затова просто се надявам да няма работа и така. Сега спрях до един нон-стоп, взех си един флапджак, водичка за работа, някакво протеиново тирамису. Аз си нося храна за обяд, ще хапнем там на работа. Вече почти съм на обекта, на по-малко от 100 метра съм от обекта. Сега трябва да отида, ще закуся много бързо, преобличам се и бъркаме лепилото и почваме да шпакуваме. Сега ще ви покажа горе-долу така набързо вчера какво сме шпакували. После след работа ви казвам, бях супер изморен, нямах желание за нищо, но пак имах някакви задължения в къщи. С приятелката ми ходихме и за препарати. Казвам ви, много вчера наистина много тежко беше. Сега ще ви покажа. От едната страна, другата страна, която я шпакувахме, една идея по-голяма от тази, но пак ще може да придобиете някаква представа колко сме направили вчера само. Това е фасадата, която шпакувахме вчера. Другата е не много по-голяма, ама горе-долу е на тия. Това горе-долу вчера сме шпакували над 100 квадрата. Казвам ви, ръцете, лактите, всичко ме болеше, но какво да се прави, трябва да се работи. Стана време сега за обяд. В момента шпакувахме онова там тъмното, където се вижда. Служихме водобрани и сега ще си взема обяд. Мислех си, че и днеска няма да има толкова работа, но ще се работи. Сега ще трябва да ходим на таваните. Там е много гадно, супер много се измаряш, но каквото е, все пак сме дошли да работим. Тръгвам си вече от работа, сега ще трябва да се пребера, да се оправя, да хапна още нещо, да мога да зареда за втората тренировка. Към 5-5:30 ще излеза навънка, нали, с кучето ми, да го разкарам, да може да се изходи, да се изпикае. И след това трябва да си оправя сака отново за тренировката и да тръгвам за Пазарджик за 7:30 тренировката. Писах вчера и на рибата да му кажа, нали, че ще дойда, да може да се съберат момчета, да може да направим някакви по-такива тежки спаринги, да се позбием. И излезнахме вече да се радваме на хубавото време с моето куче, което много дърпа. Ела тука. Сега трябва да изчакаме да се отваря, да пресечем. Дано по най-възможно бързия начин да се свърши работата, че да мога и аз да се прибирам да се върша моята работа. Нямате си просто на представа колко дърпа това куче. 50 кг. Но най-голямата красавица е тя. И така вече сме в хода двамата. Направихме около 3-4 км разходка на дебелото куче. Сега се прибирам, взимам си дрехите и нещата, които ще ми трябват за тренировката и газ към Пазарджик. Пътуваме вече към Пазарджик. Взех Гошо. Една бъдеща, може би, легенда, само да му се тренира. Отиваме към Пазарджик и да много ги разцепим от бой, да си знаят кои сме от Пловдив. Пристигнахме вече в Пазарджик. Отиваме сега към залата. Скоро трябва да пристигне и Цецо. И ще влеем в залата. Оправяме се, загряваме и тежки спаринги. Ето, влизаме вече в залата. Слизаме по стълбите. Ето го Гошо, отиваме, оправяме се и почваме. Свършихме тренировката, оправихме се и сега ще тръгваме от Пазарджик към Пловдив. Първо ще минем през Куртово да оставя Гошо в тях и аз се прибирам после към Пловдив. Ти какво мислиш за спарингите? Да, много добри спаринги, много добре стана работа. И така деня приключва за мен. В момента е 10:30. Сега влизам да се къпа, оправям се и лягам да спа. Това е горе-долу един мой ден. Почти всеки ден така мина деня.